Нищо повече. NFT Marketplace OpenSea потвърждава, че директор е изкарал пари, като използвал Insider Info. Много, много, много интересно. Значи, един от директорите, който има тайна информация, която само OpenSea служители знаят, какви точно NFT-та ще бъде на главната страница, е използвал тая информация, за да закупи NFT-та преди да бъдат листнати. Вчера научихме, че един от нашите служители е закупил NFT-та, които е знаел, че ще бъдат пуснати на главната страница на сайта. Това е много, много разочароващо. И такова действие не репрезентира, нали, нашето отношение на нашия екип. Според информация, събрана от Twitter потребителя Zulu и Edsy Koi, са линкнали CryptoPunk NFT, което той използва за Twitter аватар, само вижте как се е издал. Издал се, като използва определено NFT като аватара си от CryptoPunk и те му намират адреса. И го връзват с така наличните burner адреси, адреси, които използваш само веднъж за определени неща. И в края на краищата, и тя си вика, хей, OpenSea, защо изглежда, че Нейт Частайн или както Честиан, както му съществява името, има няколко секретни портфела и е купил NFT-та преди да бъдат листнати на вашата страница? И са били продадени на печалба, както се е повишила цената. Което, нали, в края на краищата им е довело до печалби в Ethereum. И той се е докарал NFT-та и Ethereum-ите в неговия си адрес. Много просто, човек, значи много просто. Как можеш да мамиш и да си оставаш така следите? Много просто. Докато Ethereum и други платформи използват псевдоанонимни адреси, които, нали, си анонимен върху тях, реално може да се проследят, нали, транзакциите, и като прехвърляш от други адреси до собствени си адрес, ще хвана тачева, че си ти. И вика, особено когато обвършиш с социалната си медия име или аватар, който е вързан с някакви криптопънкове, с NFT-та. Той човек и преди е бил обвиняван в подобни неща, по-рано през август месец, което се оказва, че е закупил NFT-та от колекцията на Ария Муарама, точно преди да бъде пусната върху началната страница на OpenSea. Защото, нали знаете, голям сайт, много волюм, и ти ако знаеш, че еди си кое NFT ще бъде пуснато, и ти можеш да го купиш сега и после да го продадеш на по-висока цена, защото знаеш, че ще получи голяма реклама. И той казва, ами аз просто като си купя едно, къде да имам, нали, защото мисля, че след това няма ги има. Ами човек, това пак е инсайдер информация. И OpenSea, той човек, той директор е уволнен, задето е ползвата информация. Говорихен тема NFT-та. Последната интенска в CryptoTenska.com, долу линка е в описанието, е NFT артист. Така че, ако сте NFT колектор или NFT артист, може да си вземете една от тия две тенски. И много интересно, като може да избереш само ръкав, размер и тип, как се очаква да мога да избера артист ли съм или колектор? Много интересно. Най-вероятно, може би, може да напишете в коментара към поръчката.